Здравейте, казвам на нашите зрители. Днес се намирам в залата на ансамбъл Филип Кутев и искам да ви представя едни мои приятели, един много хубав дует, който прави една много красива музика и затова и съм ги поканил. Той е фон, който чувате от тях. И на този фон ще ги представя. Това е Петър Миланов китара и Христина Белева гадулка. Супер! Здравейте, много ми е приятно, че сте с мен, че ми приехте поканата, защото знам, че малко трудно се съгласявате на интервюта и наистина ви благодаря много. Благодаря за поканата. Благодаря ми, да. Не исках да се лишавам от вашето присъствие, защото аз като музикант, изключвам, че сме приятели, харесвам много музиката, която правите и затова ви поканих. Обяснете, как се запознахте, как започнахте? Обясни. Ами, всъщност ансамбъл Филип Кутев ни събра. Пепи беше вече тук от няколко години. Аз през 2006 година имаше конкурс и се явих, взехаме. И така, може би една-две години след това, в почивките, така започнахме да посвирваме. Понадушихме се. Да. И постепенно се така сформирахме като дуо. Кой даде идеята? Кой каза? Не, търпеливо и двамата озряхме за това нещо. А през 2008 или 2009 трябваше някакво демо, записи трябваше да изпращам за Франция. Помолих Пепи някои неща да направим, да запишем. И после след това се избистри идеята. Всъщност 2011, когато започнахме и записахме първи албум. Значи 2011 се записали първи албум. А каква беше първоначалната идея, когато се събрахте? Започнахме от една песен за прави Кирил Кълдърим на всички знаем от Магда Пушкарова. И това беше първата пиеса. Тя даде тази идея, наистина. Пилотното парче. Втората беше пак бързо се случи и въпросът изникна коя да бъде третата, какъв да бъде пътя, като гадулка и китара, какво да... Какво да свирим? Да не просто ръченици, пайдушки. Имате някаква цел музикално, защото слушам вашата музика е разпознаваема. Каква е целта ви, когато композирате или когато избирате материал? Аз си мисля, че ние подсъзнателно сме го търсили, понеже имаме доста музикална информация. Да не прилича на нищо друго до сега. В добрия смисъл на думата. Да си прилича на... Да си е то нещо ново. Без да... То влияние не може да няма, но поне да е на ниво... Как да кажа? Да е дошло от някъде, да е останало в теб, да се е трансформирало и като излезе, да не е... Да е просто вече друг прочит, ама наистина друг прочит.
благодарение на свирането ни двамата, аз открих, че не може да продължавам така да свиря, както съм свирил до момента. Не, че съм постигнал кой знае какво, обаче чувствам, че до този момент се съм свирил в групи, с тъпан, с още много инструменти. И те малко ли много те покриват. Обаче оставаш с една гадулка и това предполагам, че кореспондира и при нея. Също, защото като станат двама души вече, всичко се вижда. И ако имаш такава градивна самокритика, разбираш, че има... Е, сега се почва. Хубаво, сега да видим какво ще са... И така, малко по малко, мисля, че двамата си усещаме, един друг се усещахме и се усещаме. По този начин да надграждаме. Трудничко си е в дуо, всъщност да свириш час, час и половина концерт, защото наистина това, което каза Пепи, нямаш почивка, не си в голяма група някой да те покрие, да започнеш соло, да объркаш тема или... Пепи започна да свири с луп машина, записва една китара, след това свири сола. Нали, с идеята, да, за да разнообразяваме звука. Така направихме няколко песни. Пепи се стамбулира. Гледаме от двама души как може... Безобразие. Мисля, че е важно да кажем на зрителите, защото навсякъде взимат за семейство. Обясняваме, че не. Обяснявате навсякъде, че не сте семейство. Обясняваме, че не спим под една завивка. Уважим, някой път, като отиваме, примерно във Варна се случи, на други места се е случило, стаята ви е готова за хотел, организатор. Двойна стая сме. Да. Ама ние само на сцената, да. А, така ли? Нещо интересно ще ни разкажете ли преди концерти, някоя интересна случка? Аз мога да споделя за перфектността на Пепи. Беше ми неудобно по едно време и аз започнах да съм много стриктна, защото аз малко съм извън неща. Така да ми е спокойно, когато, тогава, първо да се нахраня, мога да не се настроя гадулка, но първо трябва да съм се нахранила. Докато Пепи, тунер, неща, всичко е лъснато, обувки, кабели са сгънати по най-внимателния начин, избързани с мокри кърпи. А аз съм другата крайност и казвам, значи аз трябва малко да се взема в ръце. Ваш за кабелите на едно топче. Да, баня ги е така, и викам, Пепи, ето се казва. Па какво е това нещо? Викам, чакай, ще спре да свири с мен, да се взема в ръце на време. Значи има възпитание, извън музиката има. Да. Работохолици сме обаче. Доста оставахме след репетиции, свирим 4 часа репетиции. Свиди покута с оркестъра и тормозихме ги тях в почивките, защото искат да почиват. Пък ние даже имахме случай, затваряме се в едно пространство, което е 2 метра на метър между две врати. Антре между коридор и голяма зала и да. Свидим по още 4-5 часа, тогава се роди сина ми. Няма, бачкаме. Отдаденост. Стани не до премени се, премени се, нагисти се, та си ела на хорото, на хорото, сред момите, та си ела на хорото, на хорото, сред момите. Какво ви кара да творите? Какво ви остава в музиката? Какво ви кара да оставате в музиката? Това е един такъв прозорец на душата, според мен. Музиката е откик на това, което човек изпитва и може да разкаже чрез музика, чрез ноти. Защото с думи понякога е много трудно да намериш точния човек или точните хора, или не ти вдигат телефона, когато искаш да споделиш нещо. А взимаш и свирваш, особено пък концерти, когато и публиката е така настроена и ти даваш, тя взима и тя ти дава. И се чувстваш удовлетворен и полезен и благодарен с това, което си, това, което правиш. А що ми има отклик някакъв, значи е правилното нещо.
А с наистина не да се четкам, но с Петър Миланов, това е преди години. Как като ми кажеш Петър Миланов? Преди години в Музикалната академия в Пловдив имаше един концерт. Пепи си виреше в... В трио с Пейо и с Теодоси. Трио и с Теодоси. И беше с една червена китара и ние сме се наредили студентките на петия ред. Ей, китариста, гледай китариста. Беше много смешно и съм го разказвала тогава. Нали, защото yeah. Филип Кутев дойдохме, така-така. И викаме, па, никога не съм си мечтала, че с Петър Миланов в първи коридор. А всъщност по такъв естествен и спокоен начин, без някой да напъва, се случиха страхотни красоти. И продължава. Дори и сега да не се виждаме, защото сме на различни работни места. А това не ми пречи. Музиката наистина, духовното или как да кажа, не знам, то е нещо... Точно си е духовното. Нещо по на високо ниво, което не е нужно да си обясняваме. Аз не мога да разбера какво ме кара и затова не мога да на теб да ти отговоря. Аз самия не мога да си отговоря какво ме кара сутрин да свири упражнения в 2 часа. А то най-вероятно е просто желанието за развитие, нищо повече. Не съм си поставил някаква цел, конкретно аз. Нямам някакви мечти, не съм имал никога мечти. Просто така е трябвало да стане. По реката си плувам и един клон, който се нарича музика, просто ме е спрял и така. Какво ви е мнението за тия хора, дето стават известни, без да имат и на една четвърт от вашата музикалност и вашето разбиране за музика? Задавам ви го като музикант, този въпрос. Ами аз да ти кажа, още даже, това си е техния живот, няма. Е, някой път човек, не сме съвършени, коментираме или може да се издразним на нещо, ама... Може би известността сега е както материалното е бича на нашето време. Всеки иска да е известен дали с всички формати, които има по телевизията. Кому е нужно, да. За един ден, за половин година. Ако тези хора имат потребност от това, явно имат, щом го правят. И ако са щастливи, нека го правят. Но времето отсява всичко и качественото остава, а другото минава и заминава. Въпрос на потребност. Заговорихме за държавата. А, не дей, моля. Закън. Хубава страна си имаме. Какво ни липсва? Чисто музикално, чисто за културата. Какво ни липсва там? Дисциплина, спазване на законите, субсидии, финанси и подкрепа на хората, които създават с любов. Възпитание. Трябва... Възпитание. И отношение. Да не се държиш така с хората, както не искаш да се държат с теб. Това, че си министр някъде на някаква висока длъжност, не значи, че цялата си рода трябва да уредиш. Такъв ни е менталитета с къщи с басейни и неща. Да. Колко къщи ти трябват, колко басейна, колко коли, колко храна и пиене ще изпиеш. Не много. Ти си човек, ти имаш някакъв капацитет. Не си динозавър. Така че много е странно. Учността, лакомията са човешки качества. Хубаво е да не се развиват, а да си ги тушираме. Нали? Аз съм телец, обичам да ям, но знам колко мога да изям. Така че баланс и дисциплина. Морал, възпитание. Това са важните неща. Дружките ти носея, дружките ти
от албумите ви се казва «Нека ти разкажа». Какво искате да разкажете с вашата музика? Май нещата са малко по-разказвателни в този албум. Затова или заради парчето «Нека ти разкажа». Да, от него тръгна. Имаме една пиеса «Нека ти разкажа», но всъщност точно там е... То е баладично, поетично, такова красиво, което точно една такава история, мелодията, хармонията те поемат и просто се пътуваш с това, с музиката. Тоест, може би не сме имали някакъв по-дълбок подтекст. Но това, което сме и това, което създаваме, може би това да разкажем, това да споделим. Да. Който иска, може да чуе разказа, който не иска. Не го чува. Може ли да не го засверите? Може и да можем. Трудно е. Ами не спирайте да правите това, което правите, защото наистина е много красиво. И ви го казвам като любител, като човек, който харесва това, което правите. Уф, не спираме. Малко по-рядко, но следето събираме се в други проекти. В какви проекти се събирате в момента? Ами най-мащабният, новият албум, новият проект на Мистериите на Българските Гласове. Аз ви гледах, да, с Мистериите. С Лиза Жерард. Който се казва Бучимиш и ние свирим една група музиканти, приятели, Костадин Генчев, Скилър, Хрис и аз, Дейвид Кукерман, Георги Дончев, контрабас, с програмата от Петър Дундаков, да споменем всичко както си е. И там, въпреки рамките, които са сложени, защото все пак свирим не когато си почиват хора, певиците, а мислим с тях общи композиции. Имаме свободни местенца вътре и така хубава музика се случва. Позирате заедно, по-отделно?
както дойде. Нашите парчета ли? Специално вашите парчета. Така си свирим, да, примерно взимаме тона сол, да речем. Нещо си. Най-сполучливите ги записваме. С каква музика ще докоснем нашите зрители? Ами, те знам. Какво ти дойде на сърце? Айде да видим. Представяш си, ти да почнеш това, което на тебе ти идва, и аз да почнеш това, което на мен идва. Да, ми почнеш това. Мале! Уважаеми зрители, днес ви показах една много красива музика, изпълнена от един прекрасен дует, едни мои приятели Христина и Пепи. Благодаря ви.
Трудно е. Защото потъвам в музиката и сега трябва да... Наистина, сега ми е трудно да почна. Хубаво, че не сме на живо. Илика, колко време записваме? И това влиза, и това влиза обаче в интервюто. Не си смених стола, голямо скърцани, бе. Да, голямо скърцани. Дай един друг стол, бе. Не, не, всички скърцат. Ме, то свършихме, де. То са, колко... Да. Да, бе, знаеш колко ми трудно е тъй да стоя, бе, човек. Ма, знаеш колко съм певец. На концерция, като пееш, как? Да, пея, да, направо съм готен. Да, да. А той има 66 шапки. 48 са.